Казвам се Драгомир Ганев, намирам се в землището на град Тутракан. Базата ми е на разколната за село Пожарево. Отглеждам и 10 000 декара земя. Като също така имам и животновъдство. 500 овце отглеждаме от породата София Васи. Сеем традиционните култури за района, царица, пшеница и слънчоглед, като имаме и 600 декара люцерна за животновъдството. В стопанството работите цялото семейство. В момента сте с вашия внук Николай, който явно също е бъдещ земеделец. Каква е формулата? Защо решихте цялото семейство да се посветите на земеделието? Ами, ако не са цялото семейство, просто изгубва се, как да ви кажа, целта на цялата тая работа. Няма ли след това кой да наследи всичко това? Моята работа 25 години отива на вятър. И затова и зет ми, и снаха ми, сина ми, дъщеря ми, всички помагат в стопанство и работят тук при мен. Най-голямото ми постижение в тия 25 години земеделие е това, че оставих децата и внуците при мен. Кажете вие как избирате вашата техника и с какви машини работите? Ами 91-а година в Финландия, в заводите на Валтра, тогава се влюбих в този трактор. Много и от тогава до сега аз работя само с трактори Валтра. Изключително съм доволен от тях. Миналата година закупих и той е последният трактор, който ни е най-нов във фирмата, от фирма Златекс. И той има всичко като новости, каквото може да има по един трактор. Изключително съм доволен. Надежни трактори. Аз докато съм земеделец, че работя само с такива трактори. Колко Валтра имате? 5. 5 машини, 2 Т серия, 2 Н серия и 1 А серия. Все пак, какво точно ви спечели в тези трактори? Филандското качество, нещо специфично, което те имат? Тракторите са измислени, много здрави, много мотора на този трактор. Няма умиране, ако може така да се каже. Аз, как да ви кажа, изпитвал съм го във всяки условия. Зимата почиствам сняг. Няма нещо, в което не съм го изпитвал този трактор и изключително съм доволен. Вие ги използвате за всички операции в това? За всичко, и за животновъдство, и всичко, за всичко. Много съм доволен от тях, така че аз няма да се откажа никога от трактора Валтра. Много съм доволен. Златекс. Сервизите идват на време. Част, като поръчаме до 3 дни са при мене. Няма оплакване. Изобщо добре работим с Златекс. Помага ли добрата техника в работата? Фактор ли е в успешното производство? Как? Ако нямаш добра техника, ти не можеш да свършиш всички операции на време. Оттам вече закъснееш ли, всичко рефлектира върху добивите. Да. По-нататък. Така че новата техника, винаги надежната техника, е, как да ви кажа, всичко в земеделието.